Аз съм един от детите на Българското национално-освободително движение и участник в подготовката на въстанието срещу османската власт. Роден съм през 1851 година в град Копривщица. Получих добро образование и имах възможност за спокоен живот, но избрах пътя на борба за свобода на България. Завърших най-престижния френски лицей в Цариград, станах началник на ЖП гара и телеграфи железницата на барон Хирш. Основах ученическото дружество за просвета и знание „Зора“ и на българското дружество „Трудолюбие“, чиято цел беше повдигане и внасяне на модерни основи на стопанския живот на населението в Копривщица. Направих и първи превод от френски на български на романа на Александър Дюма „Граф Монте Кристо“. Когато започна подготовката на Априлското въстание, аз се включих активно като един от ръководителите в Четвърти революционен кръг. На 20 април 1876 година в Копривщица избуха въстанието и аз поведох бунтовниците. След превземането на Конака написах прочутото кърваво писмо, с което известих останалите въстанически райони, че въстанието е започнало. Кървавото писмо. Братя, вчера пристигнах в село Невестимо на Джипага с 12 души за ктиета да арестува няколко души от нашите първеници. Народът се наоръжи, нападна зептиеците и ги изби. Днес се дигна и Копривщица. Ние нападнахме Конака, убихме Миджурина и няколко зептиета и сега сме господари на града. Знамето се развя, народът е въоръжен и готов за бой. Ако сте истински българи и патриоти, последвайте нашия пример да живее свободата. След потушаване на въстанието бях заловен, подложен на тежки мъчения в Пловдивския затвор. Не издадох своите страници. За да не предам никого, сложих край на живота си на 16 юни 1876 година. Загинах март, но останах след себе си знак, че българският народ е готов да се бори за себе си, за своята